Ами приятели, здравейте, 19 епизод на подкаста ни. Аз искам да благодаря на целия екип на АСК Скорпион за това, че приеха поканата ни да направим това предаване, 19 епизод, свързан с теми, които са наболели в автомобилния спорт на България. Предлагам ви, момчета, в такъв голям състав до сега не сме били в подкаста, да се представите първо и оттам нататък вече ще започнем по същество. Нека да започнем първо с тебе, така по часовниковата стрелка. Здравейте, приятели, казвам се Пламен Николов и съм състезател и организатор на състезания по кроскънтри рали и офроуд. От 20 години, може би вече. Помня, се занимавам с този спорт и живота ми е преминал в офроуд, както се казва. Господин Чаев. Здравейте, Атанас Чаев. Искам да ви благодаря на вас, че на поканите, защото ви все пак сте нашата любима поръчкова бирия. И така надявам се да стане много поръчково предаване срещу настоящата федерация, която управлява автомобилния спорт АФБ. Атанас Чаев се казвам. Участвам в автомобилния спорт от 1992-1993 година. Минал съм през абсолютно всички звена. Последните години съм менеджер на Момбата в Сливен. Същевременно организирам и още ето половината шампионат на въпросната федерация, нашия клуб. Да. Живко, няколко думи от тя. Който не ме познава, Живко Минчев съм. От дълги години съм председател на АСК Скорпион. Значи клубът ни АСК Скорпион е от 95-та година в спорта. На който не го знае да го кажа, защото преди две години се наложи да разглеждат на ново клуба, за която платихме доста голяма сума при приемането ми в новата федерация. И от няколко години съм директор на Монбат Ралисвия. Да. Два ли малък човек, който не знае кой си, но все пак за зрителите, защото доста нови млади хора набират. Млади хора има, които не да познават. Със сигурност и от новата федерация някои не познават. Разглеждат ни документи, просто съм очуден от този факт, но... Ще стане въпрос със сигурност, може би вече се досещате, че може би главното нещо, което ще се върти днескашния ни разговор, ще е новата федерация. Малко по-късно вече ще влезем в детайли. Ако може ви двамата да се представите и направо да започнем да вкачаме в дълбокото. Приятно ми, Петко Петков съм, председател съм на АСК Търново Моторспорт, но тук съм като човек, който след проблемите, които се сблъскахме с АФБ, се наложи от невъзможност да не можем да лицензираме клуба и всички наши състезатели и организирани от нас състезания, се вляхме в АСК Скорпион. Не мога да кажа, че се вляхме, но почнахме да работим заедно и намерихме в тяхно лице много добър партньор и това, нали, мислехме да го правим само в името и само за спорта. Иначе съм състезател по автомобилен спорт от 98 година и съм минал от картинга до офроуда през абсолютно всички дисциплини. Видял съм, чул съм, всички ме познават. Да. Няколко думи от тебе и аз да скачам с първия. Казвам се Йосиф Лагадов. От дълги години съм състезател по офроуд, може би от самото начало, от 2002 година. С Пламен Николов се състезаваме от 2005. Дългогодишен организатор на офроуд мероприятията и състезанията в Габро от 2005 до Трявна от 2010 до 2021 година. Като винаги нашето състезание, което е било в Габро и в Трявна, винаги се е провеждало, винаги със съгласието на старата федерация, на общините в Габро и в Трямна, и хората много го приемат като много добро състезание. И тази година получихме страхотни негативни оценки от новата федерация, която искаше и да ни спре самото мероприятие, и което бяха много натъжени и състезатели, защото това е едно състезание с дълги традиции.
много публика идва в Трявна и в Габрово и просто бяхме много огорчени от това нещо, което се случи. Наясно сме всички от 2019 година, откакто новата федерация получи лиценз. Много така беше разделена автомобилната гилдия на две. И в крайна сметка, аз поне от мое наблюдение е, че вие останахте едни от защитниците на не на старата федерация, а на правото нещата да се случват по легитимен начин. И само преди няколко седмици станахме свидетели с едно изявление на председателя на новата федерация Камен Михайлов за това, че сте изключени от новата федерация. Аз преди да се насоча към причината, заради която според твърденията на господин Михайлов сте изключени, искам да попитам вие през 2019 година пререгистрирахте ли се към новата федерация или в даден момент изчакахте да видите какво ще се случи, защото доколкото знам бяхте третирани като нов клуб, нищо че, както казате, Живко сте от 95-та година активен спортен клуб. Значи аз ще отговоря. Ние се възползвахме от правото на 6-месечния срок, който можехме да се проведем мероприятията под егидата на старата федерация. И не се вляхме в редиците на новата федерация. Но там ни дойдоха и многото проблеми в мероприятията, които организирахме. Постоянно ни се назначаваха проверки, дори на самото рали Сливен. Аз като управлявах ралито, менеджера се занимаваше с проверка от Министерството на спорта. Така също бяха пуснати много сигнали до полиция, община и само проблеми. Но мероприятията се минаха за всичко, както се беше плановано по условията. А проблемите и търканията от кога започнаха така? Още от самата появна? От момента, защото те почнаха да ни натискат да се влияем в тях. Бяха дали някакъв срок до края на годината, всеки доброволно се включи. Ще бъде без такса за разглеждане, без други такива. Такса за разглеждане, знаете, че е 3000 лева за тези 5 документа, които ги разглеждат. Наскоро бяхме дали в Министерство на спорта, там бяха направо тещени, като пари се съберат от тази федерация. А каква е причината според вас да има толкова висока такса за разглеждане на документи? Като един вид, да се филтрират клубовете, които биха могли да повлияят на евентуалното бъдещо общо събрание? Или по-скоро да съберат пари, колкото се може повече. Защото знаете, че в Автомобилна федерация на България, според устава им, всеки един клуб няма право на глас, който е нов. Има един период там 3-4 години, 5 и колко беше на ОССЕ-та, който трябва да бъде член и след това да има право на глас в общо събрание, но те винаги могат да го изключат същата година и да го приемат и отратират след това като нов клуб, тъй че според мен това няма абсолютно никакво значение. Тоест проблемите на вашия клуб датират още преди да станете че можнаха още от тогава. Бяха обаждания, сигнали до полиции, до къде ли не. Общо взето беше доста тегло тогава да се занимаваме с тези неща и да се организираме мероприятията, но ние си ги направихме така или иначе. Защото закона ни го разрешаваше. Сега хипотетично федерацията има ролята да е стопанен на автомобилния спорт. Тя би трябвало да изхожда от факта, че всички нейни действия трябва да бъдат в името на спорта, в името на пилоти. Тя го менажира на територията на Република на България. Ако приемем, вие колко състезания организирате първо за миналата, за 2020 година? Колко състезания? 2020 година, както знаете, с тази пандемия, която излезе, някои от състезанията отпаднаха. Но организирахме три кръга от дрифт шампионата, рали Твърдица, нещо друго, мисля, че само това рали Сливен. Рали Сливен го канцелира Автомобилна федерация на България. Като първата причина държа да отбележа, че за отказа от провеждането на рали Сливен беше това, че не сме заплатили таксата към ФИА, която ние заплатихме. И една седмица след това излязаха със становище, че го отказват заради пандемия. Аз имам предвид. Вие сте един от големите платци на федерацията като клуб. Предполагам, че имате и доста... Всяка година от проекта на 10 000 лева имам на сами. Да. Каква, ако гледаме логически на нещата, каква е причината федерацията да се заколя една от златните кокошки при положение, че се оплакват, че няма бюджет и вдигат таксата за лиценз,
В същото време един от големите платци към федерацията по най-абсурден начин бива изключен с прелия чрез права към нея. Причините са две. Първата, че ние им играем по свърката. Правим това, което смятаме, че е правилно да правим. В името на спорта. Всичко, което го правим, е законово облечено и не се го измисляме. А другата причина е, че АСК Скорпион почна да стана много голям, той стана по-голям от цялата федерация. За тази година имахме 3 състезания по дрифт, 3 състезания по офроуд, едно планинско в Сливен, рали Твърдица и рали Сливен, които бяхме заявили. Това са 8 мероприятия. Общо дето половината им календар. Също така имаме много, извинявай само за една секунда, имаме доста лицензирани пилоти. Имаме 28 лицензирани пилоти. И според техния устав, в този случай, когато дойде един момент за някакво изборно събрание, ние ще имаме доста гласове в него. Да, и мога да вмъкна като допълнение, че точно те видяха в АСК Скорпион платица и се опитаха възможно още повече средства да събират от АСК Скорпион, защото тези състезания, които казва Чанев за 2021 година, бяха вкарани в календара на АФБ още декември 2020 година и всичките тези състезания от съответните комисии бяха одобрени и ги имаше в началото на 2021 в календара. И в момента, в който календара беше и одобрен от комисиите, дори и одобрен от АФБ, те излязоха с едно ново тяхна презумица, която мога отново да кажа, че е само в тази федерация. Това е думата от седналост. Те по този начин видяха още по-голяма мандра за събиране на пари, защото един от клуб като АСК Скорпион, който е от Сливен и иска да направи 12 състезания в 12 града, те решиха, че във всеки един град могат да събират по още 3000 лева плюс 1000 за всеки един клуб. И тук стана първия голям конфликт тази година, който в решението на управителния съвет за изключване на АСК Скорпион е заложено, че 2 месеца те били отказвали издаването на виза за Трявна, а те били организирали, защото решението за изключване на АСК Скорпион е свързано с офроуд в Трявна. И тези 2 месеца АСК Скорпион регистрира клон в Трявна, който отговаря на абсолютно всички български законодателства и по търговския закон и по закона за юридическите лица с нестопанска цел, че клона представлява дружеството в съответния град. Тоест, дори и това тяхно презумпция им го решихме и там дадохме средства, за да бъде направено това нещо. И въпреки всичко, те 2 месеца само отказваха. Не, вие докато не платите 4000 лева, няма да има състезание. 2 месеца ние се опитвахме да им обясним, че отговаряме на всички изисквания. Имаше и юридически документи, и имаше и до Министерство на спорта запитвания, където всички отговаряха, че да, ние отговаряме на тези изисквания. Искахме да им докажем, че с вкарване на още 3 състезания и на още 50 или 60 пилота ще се дигне и нивото и развитието на автомобилния спорт, че това е по-важно за автомобилния спорт и за федерацията, отколкото едни 4000 лева. Ние в тяхната кореспонденция и нашата в тези 2 месеца нищо друго, освен пари, не беше заложено. И съответно те казваха и следващо, което решите, и последващо, което решите, или регистрирате нов клуб и 4000 лева, или регистрирате нов клуб и 4000 лева, или ще получите отказ. Отказа и заради това, независимо, че АСК Скорпион не участва в провеждането на мероприятието, все пак това е друга тема, която може би малко по-късно ще... Аз тук искам да вмъкна, че се използваха и лъжи, че АСК Скорпион няма годишен лиценз издаден и бяха пуснали лично на петицата на Трявна,
че Министерството на спорта също. Да. И Министерството на спорта. Значи кореспонденцията не беше между само клона и АФБ, а АФБ си позволиха с заплашителен тон и с лъжи да пишат и до полицията в Габрово, и до кмета на Трявна, и до Министерството на спорта, като всичко това си бяха чисто сърдечно лъжи, да, които можем да го, да го докажем. Всичко е документирано, имаме всичко документирано. И в община Трявна всичко е документирано. А между другото има и телефонни разговори, които са от страна на АФБ към тези инстанции, които са в заплашителен тон. И ако не знаят АФБ и кажа, че не е вярно, трябва да знае, че са записани. Да, аз също имам един запис там, като се опитаха. Ще въпрос малко по-късно за... Така че всичко става дума за пари. Всичко става дума за пари. Искам, как само това ги интересува? Искам да вмъкна, че нашия лиценз беше заплатен в законовия срок, който е до края на месец март. А ние до края на месец март си имаме действащ лиценз от предната година. Да, край, точно така. А те... След края на месец март бяха казали, че няма лиценз, както да е. И от тогава аз исках да ми зададат някакъв документ, който да удостоверява, че ние имаме лиценз. Те ми изпратиха на мейла само номер на лиценза и нито пластика, нито нищо. Даже бяха казали, че ми е дали на някакво състезание, а то до тогава нямаше никакви състезания. И така е до ден днешен, даже имаме, защото накрая си кореспондирахме само чрез мейли и след като си поискахме ние лиценза, бяха ни пуснали, че ни изпратят пластиката. Когато изпратиха пластиката, аз вместо пластиката получих... Те ни изпратиха решението за изключване на кола. Получих решението за изключване на кола. Вие някакво... така писмо от тяхна страна, че нарушавате едискоя получава ли сте предварително или по не. Директен червен кръст? Сега, първото нещо, което го получихме, беше мисля, че някъде края на март, месец, началото на април, имаше някакво общо събрание, на което бяха отделили доста такава време на нашия клуб, че не спазвал някакви срокове за някакви документи. Бях се занимавали така доста с нас. И получихме някакво писмо, в което беше написано, че трябва всичко нормативно да се го правим. Правим до края на седмицата, ние естествено се оправяхме нещата. Никога не са били не наред. Винаги да са били наред, както и да е. И това е единствената кореспонденция с тях по този казус. Бяха вмъкнали, че изключително много са бавен с документите за регистриране, което изобщо не е така. Ние си ги изпратихме още края на януари месец към тях. Те ни ги върнаха без забележки, след това ги пратихме до ФИА. От ФИА ни ги върнаха с препоръки и в момента, в който ФИА ни върна с препоръки, рали комисията реши, че също има препоръки и забележки и започна за всяка точка запитайка, връщане, бавяне по 4-5 дни. Ние го връщаме, те го разглеждат известно време, пак не го връщат и така в един момент се застъпиха с Сърби България, която доста закъсняваше наистина вече с цялата си документация. Понеже самото състезание те започнаха да се го организират някъде около месец преди старта. И още дето получихме визи Ради Севения Ради България горе-долу по едно и също време. Част от забавянето беше и заради изискванията за COVID-мерките. За COVID-мерките, да, от ФИА, които въобще не бяха много добре уточнени и просто трябваше да ги съгласуваме с тях. А възможно ли е чисто такова сурово решение, такова изключване да бъде един вид като назидание за останалите клубове, да бъдат послушни и да внимават? Много ясно. Точно това е ясен знак, че всеки, който не слуша, ще бъде шамаросан. И изключен. Аз не виждам какво не сме... Тази федерация, между другото, е кръстена много погрешно автомобилна федерация на България. АФБ. Според мен правилното име е АФК. Това е автомобилната федерация на Камен и на Калуян. Тя не е на България в никакъв случай. Тук не се гледат интересите на цялата общност, тук се гледат едни определени частни интереси. Знам, че супер много хора ще кажат, че не съм добър журналист. Първо да кажа, нито съм журналист, нито съм добър. Ние не сме национална телевизия, имаме си право на мнение и не виждам нищо лошо в това, че заставяме на страната на хората, които правят спорт, защото хората, които правят спорт, са организаторите и пилотите.
не е федерацията в никакъв случай, макар че в последно време тя много се опитва да организира състезания. Не знам каква е причината, дали така ще ви обясним. Да бутне ръката по-дълбоко в кацата с меда или е някаква друга причина, но виждаме, че напоследък много така обичат сякаш да са организатори. Не знам каква е причината, но и според мен в никакъв случай не са водени от интересите на автомобилния спорт, а по-скоро от парите, както казвам. Ма не само това, те е ясно и от друго. Има страшно голямо разделение на наши и ваши. Никога не го е имало това в автомобилния спорт. Двойният стандарт е очебиен и очеваден. Значи не можем, тук искам веднага да вметна, не сме се събрали да казваме лоши думи за тях, а добри за предната федерация. Ние разграничаваме се изцяло от БФАС-а, но мога едно да кажа, БФАС-а можеше да ни помага, но не пречеше, а тази федерация пречи. Тя пречи за развитието на автомобилния спорт, тя пречи за провеждане на състезания, тя дели на наши и ваши, тя направи... Колкото бяха пилотите и организаторите в два лагера, сега сигурно са 3 или 4 лагера, където вече никой с никой не си говори. Дори такива хора, които бяха твърдо зад АФБ, когато преди 2 години те стъпаха това и дори тях не можем да ги видим, те отлъчиха и тях. Така че тук става дума за много голямо разделение и изпад на автомобилния спорт. Аз, който съм от повече от 20 години в автомобилния спорт, мога да кажа, че миналата година казах, че се върнахме 5 години назад, в началото на тази 10, сега твърдо мога да кажа, че повече от 15 години автомобилния спорт е върнат назад. И мога да вмъкна, че това мнение го изказа и министъра на спорта на среща между нас и АФБ, когато каза, че автомобилния спорт се е върнал много назад. Значи мнението не е само наше, дори и на високите етажи го виждат това нещо. И когато става дума за наши и ваши, може да се види и това, което преди малко казахме. На един клуб като Скорпион му се търси и само проблемите и не се разрешава провеждане на едно състезание, а на други клубове, които ги няма или се регистрират 2 седмици преди състезанието, им се дават състезания. Мога примери да кажа, други клубови, които нямат нито отседналост, дава им състезания. Други клубови, мога в момента да кажа и парадокси, които и министъра на спорта ги видя и беше страшно много изненадан. Ви знаете ли, че последните 2 месеца състезания в България по автомобилен спорт организират клубови, които не са в регистъра на Министерство на спорта? Което министъра остана изненадан. Кой да ви кажа, от миналата седмица АСК Хобикар не е в регистъра. Престиж не е в регистъра. Етър Рейсинг не е в регистъра. Дряново не е в регистъра. А това са състезания от последните 2 месеца. Значи за едни може, които се потъпват законите, а за други дето направихме всичко възможно да отговаряме на техните изисквания. Дори измислени точно срещу АСК Скорпион и го правим, не може. Пари. Нееднократно съм пускал във Фейсбук именно публична регистрация. Не знам дали има публичен и друг такъв, който фигурират единствено към началото фигураха единствено учредителите на АФБА. Нито един от останалите големи клубове не фигураше. Впоследствие се появиха КАДВЕ и други клубове, но много от големите клубове, които по един или друг начин са оперничеви и до ден днешен не съм ги видял в регистъра. Клубовите за да не са... Няма значение, че са в този регистър. На тях им се разрешава да правят някаква дейност. Извинявай, но не съм съгласен с теб, защото ако отидеш да си извадиш някакво удостоверение, първо да кандидатстваш за нещо, общината проверява в този регистър. Според тебе какво стана във Видин? Ами там знам само, че отложено, честно казвам, не знам каква е причината. А престиж като нямат, дали в Нова Загора или в Сливен и провериха регистъра? А прехвърлиха проблема на АСК Скорпион, нали?
Да. Дали ни провериха регистъра, че ги няма АСК престиж? Нито отседналост, нито са в регистъра, а ето го закона за спорта, в който е написано, че в 30-дневен срок от приемане на решение на спортната федерация трябва да подаде заявление за вписване на клуба. И после, когато става дума за състезание и мероприятие, е написано спортен клуб, който член, не е член на лицензирана спортна федерация и не е вписан в регистъра, не може да осъществява дейности по член. Случайно ли според вас липсата на такива клубове опърничеви в този регистър или... Не са само опърничеви. Според мен не отговарят и на всички изисквания, за да бъдат регистрирани. Но въпреки всичко, те ги оставят за да правят състезания в противоречие на закона. Тук става дума за закона за спорта. Не става дума нито за устава, нито за наредбите на АФБ. Тук става дума за закона за спорта. То е възможно да е административна грешка, някакво забавяне, ама в крайна сметка пък много грешки станаха и много, да. За години и говорим за шампионата, за техния шампионат, автомобилния спорт, за цялата година. Ако извадим тези състезания, които са нелегитимни спрямо закона това, те нямат шампионат. Да. И не е ли ролята на федерацията пък тя да натиска Министерството на спорта, този регистър да е актуален и да... Ама не, това е работа на федерацията в 30-дневен срок, което ви прочетох. 30-дневен срок от приемането на решението на една федерация да приеми за член клуб, трябва да го вкара в регистъра на Министерство на спорта. Не го вкарва тогава, когато не отговаря на някакви изисквания. Защото в закона за спорта има изисквания, за които този клуб трябва да отговаря, за да бъде в регистъра. Значи АФБ си приемат клубови, те по нещо не отговарят, но ги оставят като членове, дават им организация и лицензирани, но в същото време не могат да ги вкарат в регистъра, защото те не отговарят на определени изисквания. Или по някакъв начин да ги държат на къс повод и като... И така може да бъде, но с даването на състезанията те си правят автогол, който може би не са го и осмисли, но министъра на спорта беше изумен. А вие казахте за въпросната среща, как се стигна до нея? Тя сферата там е малко по-дълга. От началото на годината, може би край на февруари месец, имахме среща в Министерството на спорта. И оттам ни отпуснаха 20 000 лева целева помощ за Рали Сливен. Като бенефициент е Автомобилна федерация на България, която ги разпределя по някакви разходи за самото състезание. С фактури, които са към тях, да. В случая ние приложихме фактури за времеизмерване и за радиовръзки, които бяха на обща стойност някъде около 17-18 хиляди лева. И някакви други разходи, понеже той ни бяха дадени като пера, нали, по които може да ги требваме тези средства. Пак държа да отбележа всичките документи и фактури са към Автомобилна федерация на България. Те не са към АСК Скорпион. В следващия момент станаха и тези неразбори, нали, с федерацията. Те спряха да се вдигат телефоните. Ние лично до среща от Министерство на спорта с Камен Михайлов нямахме връзка, може би от края на февруари месец. Малко по-късно, нали, с Калян Станчев. Аз споделях единствено с него, да. Мен спря да ме вдига и... Пишем си някакви писма, кой на кой отговорил, никой не знае и така. Просто връзка с федерацията няма абсолютно никакъв. Дойде време за Рали Сливен. Една седмица преди състезанието ние разбираме, че Автомобилна федерация на България няма да ни даде парите, няма да ги плати по тези фактури. Първият, който ни се обади, беше Иван Маринов. Понеже те поискаха и разбивка, която ние изискахме от Таня Танях, който ни прави радиовръзките, от Иван Маринов да я дадат, да я ме представим, защото имаха някакви съмнения, че стойността на времеизмерването на Рали Сливен била много висока, 11 000 лева, пък виж на Рали България била 6 000 лева. Нищо, че те са с два пъти по-малко от всички, няма значение. Иван Маринов си има някаква ставка там, която им е, някаква оферта, която им е пуснала преди 2 години. Въз основа на нея човека си им направи оферта, изпрати им с фактура, но те решиха, че тези пари няма да не ги плащат. В следващия момент състезанието вече почти беше започнало, беше много церемониалния старт. В петък дойде Таня Танев и каза, че докато не му платим парите, понеже Калян Станчев му се обадил и му е казал, че той няма да му го плати, той няма да се разположи радиовръзката по трасето.
Това е последния момент, буквално 12 часа без една минута. На ралито стартира. Искам да се занимаваме с организацията на ралито, ние бягаме да търсим пари, защото през цялото време имахме такива проблеми, които наистина ни пречиха да се концентрираме в самото състезание, а се занимахме с такива глупости. В същото време звъниш на председателя на федерацията, той не се вдига телефона. Генералният секретар и той не се вдига телефона. Звъниш на секретарката, тя казва, кореспонденция с нас само по мейла. Пишеш имейл, няма отговор. На мен лично ме каза, че е забранено да ви разговаря с нас по телефон. Защо никой не може да говори? Какви са тия чингаджийски работи? Нито с комисиите можеш да говорим. Не знам кой работи. За какво са назначени там тия хора? Така продължавам. Автомобилна федерация на България е закупила GPS устройство. Спечелила някаква програма, може би към FIA, не знам къде. И е закупила някакви устройства, които не са навършат страхотна работа, много са хубави. И са ги направили задължителни за шампионата по рали и рали спринт. Емил Захариев ги се разпорежда с тях. Той дойде и каза, че Калян Станчев му е казал, докато не платим 2000 лева, колко беше там. Но това е в деня на техническия преглед и ние оставаме изненадани. Предния ден. Докато не ги платим, той няма да ги разположи по автомобилите, значи те хем са задължителни, хем са купени програма, хем трябва да им платим наем и на хората хонорари, сумата беше почти 4000. А това за всички ралита ли един вид трябва да им се плаща наем? За колегите не може да кажем какво се случва. Говорим за конкретния случай с нас. Сигурно знам, че на някои от ралитата... Не, но това няма значение. Те са техни, тъй че могат да се разходят с тях както си искат. Ами не, точно не е така нас. Еми то това е полния стандарт. В изказването на Камен Михайлов пък звучи, че какво добро са направили, че са закупили... Пред министъра точно това са изтъкнат. Какво добро, че са закупили. Само продължа нататък да стигнем до този момент с министъра. Великият момент министъра беше... И така, по време на рали Сливен много проблеми, знаете, инциденти ставаха, времето не беше изобщо с нас, както и да е мина, тук е оценката. Давам тя да я прочетеш, защото господин Михайлов беше написал, че тя е унищожителна, трагична или нещо от този род. Имаме точки, които трябва да коригираме, ще си ги коригираме, това е всяка година. По принцип, наблюдателя на ФИА идва, оценява състезанието, казва кои са добрите страни, кои са... имат нужда от това да се поуправят и така. И ние започнахме да си търсим тези средства, които знаем, че са целеви за рали Сливен. Ние пуснахме един сигнал до Министерски съвет и до Министерство на спорта. На коя дата, каже? А дата е 17 юни. Това е малко след рали Сливен. Още на другия ден получихме отговор, нали, че имаме входящ номер. Тоест разбираме, че вие в последния момент се пасте успяли да намерите парите и да им ги дадете? Естествено, значи, намерихме си пари, имаме си и лични пари с Живко, финансирахме си спорта както да и... Аз се извинявам, че правя така прекъсване, но това нещо според мен пак е някакъв номер. Че бюджета на Рали Сливен за тази година беше от порядка на 110 000 лева, тези 20 000 лева са 20% от въпросния бюджет. Нали? Пуснахме сигнал до Министерски съвет, те искаха от Министерство на спорта да вземат някакво становище и са привикали представители на Автомобилна федерация на България да ги питат какво става, нали, с тези средства, защото договора все пак е от края на март месец, а вече сме средата на юни, а средствата не са усвоени. И те са им отговорили, не е нужно да го чета между другото, някакви супер несъстоятелни неща и в същия ден връщат парите. Федерацията връща към Министерството. Федерацията връща целевата помощ на Министерството. Федерацията не може да е трепва. Не може да е трепва за себе си. Да. Те са целеви средства. И в случая пак да не ударат още един шамар, нали, да не покажат кои са те, колко са велики и не връщат парите от Министерството, да може да не се възползваме от тях. Няколко дни след това, може би около 2-3 дена след като са получили сигнала, правят някакъв управителен съвет, който управителен съвет, честно да ви кажа, едва ли някой го е виждал на живо. Той е като извънземните. Всички знаят за него, но никой не го е виждал. Протокола не е разписан от никой само няма, така на живо. Те протоколите са супер повърхностни. Още точка 1, 2, 3. И ни изключват от Автомобилна федерация на България, което ни провокира да потърсим среща с министъра на спорта.
На първата среща, на която бяхме. Да кажем и защо е изключването, защото то е упоменато. Никой не може да разбира, защото не може да разбира. Всяка ли има различна информация? Има доклад на комисия Cross Country Rally и Offroad относно мероприятието в Трявна и дрифта в Сливен, който са провели заедно с ралито. Точно. Тази комисия явно разбира и от дрифт вече. И от рали. Разбирам и от рали, да. И взема отношение и въз основа на техния доклад, който никой не го знае какъв е, има ли такъв доклад, няма ли, те изключват АСК Скорпион. Основната причина, според управителния им съвет, значи под управителния съвет се разбира Камен Михайлов, Калян Станчев, е това, че ние сме провели офроуда в Трявна и дрифта в Сливен без да имаме виза. Обаче има един много голям проблем. Първо, ние не сме организатори на офроуда в Трявна. Отделно сме си платили такса, за да не издадат виза, за която те са ни пуснали фактура. Клона е платил таксата. Клона, да. И не съм отказал. Тук говорим... Но отказ нямаме. Извинявай, че съм намесал и за двете състезания говорим. Да. И за състезанието в Трявна е платена такса, е издадена, да, е издадена фактура, т.е. не е отказано. Да. И за дрифта в Сливен е платена такса и е издадена фактура. Нито парите са върнати, нито има отказ черно на бяло. Но в същото време няма издадена виза. Просто не знаем кой работи там. И в същото там време има причина, поради която да не изключат, защото те факто виза не са ни издали. Нищо не сме си я платили, те не са длъжни, както казах. Нямаме и отказ, Наско. Нямаме и отказ. Нямаме, да. Веднъж визата не се забави, защото нямаха интернет. Нямаха, не знам си какво. Не е бил някой на работа. Момичето било болно, което сигурно е било така. И ние разчитаме, че ще получим виза. Нямаме отказ. Имаме пътя, но имаме издадени фактури. В продължение на това, за всеки един в автомобилния спорт е ясно за какво става дума. Значи Трявна се провежда 2 месеца преди рали Сливен. Няма 2 месеца нито дума, нищо. После за дрифта е платено абсолютно всичко с документите, няма отказ, таксата е прибрана. Чака се да мини рали Сливен и веднага 5 дена след това започва решение на управителния съвет, вече когато се е провело рали Сливен, защото е ясно на всички, че няма кой други да го проведе 2021 година ралито. Те чакат да мини това мероприятие и 3 дена след това вземат това решение за изключване на АСК Скорпион с основание офроуда в Трявна преди 2 месеца. Сега по това решение на управителния съвет, както каза колегата, че е под доклад на комисията по офроуд, можем, всяка дума мога да ви кажа, че е лъжа и мога да се обоснова. Не само лъжа, ами и некомпетентност от тяхна страна. Първо, комисията по офроуд, след като заседанието е на 21 юни, председателя на комисията по офроуд вечерта научи от нас, че е имало управителен съвет и че има такъв доклад от комисията. Той просто не знаеше, дори не знаеше, че има проведен управителен съвет. А излезе, че на базата на този доклад, където е заложено, че се е провело и дрифт състезание, е изключена АСК Скорпион. Значи никъде в решение на управителния съвет рали Сливен не фигурира като проблем. Интересно, защо изчакаха 2 месеца след провеждането на мероприятието в Трявна да се сетят тогава, че има някакъв проблем с АСК Скорпион евентуално. А те го отказаха състезанието в Трявна. А сега конкретно в тая насока. В тая насока, да. Когато за състезанието в Трявна, както ви казах преди малко, 2 месеца сме си писали с една камара и институции и на всяко едно от техните писания и отговори бяха, че ни отказват само защото клуба няма клуб регистриран в Трявна. Тоест 4000 лева, да ни казвам, че и по телефона ни се обаждаха и казваха, абе платите тези 4000 лева, няма да имате проблеми, ще го имате това състезание. След като ние сме направили всичко, което е законно, защо трябва да и това да платим?
АСК Скорпион се гласи да проведе още 10 състезания. Това означава, че ще стане, че още 10 по 4 хиляди. Притеснението, особено голямото от тяхна страна, беше едното, което Чаняв каза, че клубът набира много състезания и по устава набира и точки, да. И утре ще бъде с 4 или 5 там делегата на общото събрание. Другото притеснение беше, че един клон като регистрира, те всички други клубове ще го направят абсолютно също. Значи ние намерихме начин, но е законен начин. Това, че те не са го направили, не са го изпипали, си е техен проблем. Но след като изчакахме всичко и въпреки всички тези негативни писма и нагласи от тяхна страна, и след като разбрахме, че те гласят буквално капан на АСК Скорпион, 5 дена преди състезанието АСК Скорпион с писмо уведоми АФБ, че се отказва като съорганизатор на състезанието. И това писмо 5 минути след като те го пуснаха на имейла беше разпратено от АФБ до абсолютно всички клубове. Значи те веднага показаха на абсолютно всички клубове, че ето ни победихме, АСК Скорпион легнаха, няма да стане подтягната и няма да стане. Само че това, което те не знаеха, и това, което ни бяха дооценили, че ние не сме хора, които ще си оставим магарито в калта и след като сме тръгнали да правим нещо, ще го направим. Те ни прочетоха, че Законът за спорта, член 17, алинея 1, 2 и 3 дава право на клубове, които не са членове на федерации и не са в регистъра, да правят спортни услуги, да организират и провеждат тренировъчна дейност, да организират спортни занимания. Те това или не са го дочели, или не го знае, или не знаеха, че е възможно. В минутата, в която АСК Скорпион се отказва от провеждане на състезания в Трявна, в тази минута община Трявна, заедно с АСК Търново Моторспорт, по служебен път уведоми Министерство на спорта, че заедно АСК Търново Моторспорт и община Трявна организират мероприятие, не състезание, мероприятие в Трявна и под тези членове и ги уведоми. Вече нямаше задължение ни да уведомяваме АФБ. И когато това мероприятие стана, те следващите седмици не знаеха какво и как се провело това мероприятие. На каква основа? Те дори не си направиха труда да се обадят в Министерство на спорта да попитат дали сме ги уведомили. А Министерство на спорта е уведомено в същата минута, в която. И изключват АСК Скорпион, че били организатори. Не, в Министерство на спорта има входящ номер, който е по служебен път от страна на община Трявна като съорганизатор и АСК Търново Моторспорт, който е съорганизатор, което моментално вади АСК Скорпион изобщо от това мероприятие. Следващото нещо, което е пълна лъжа, че АСК Скорпион трябвало да прекрати състезанието след отказване. АСК Скорпион излиза от мероприятието. Няма нищо общо с мероприятието. Има. Бяхме на плакатите с лого. Да, това е другия проблем, че имало това, след като плакатите бяха напечатани 4 седмици преди това, нали ви е ясно, че 5000 плаката нямаше как да отим да задраскаме с маркер, а другия проблем, за който са изключени, защото нямало емблемата на АФБ, след като ти отказаха провиждането, а трябваше да го има. Понеже на нас на Бургаса не го правили същото, аз умишлено пропускам, забравям да им слагам логото, но никъде не сме длъжни да го, защото това са печатни материали, това са рекламни материали. Рекламни материали, на тях можеш да сложиш който си искаш. Да, те ако си платят съответната тарифа, която имаме за спонсори, нямаме нищо против да ги сложим. Ама... Естествено, когато е състезание от националния шампионат, мисля, че трябва да ги да писат. И в решението на управителния съвет, само да... Официалните документи. Само да довърша решението на управителния съвет, ви казвам, точка по точка е смешно. После в организацията на състезанието са взели участие лицензирани от АФБ съдии. Първо, не беше състезание, за да има съдии, и второ, нямаше такива лицензирани. Просто нямаше необходимост.
След малко ще се върнем и към него. След това, когато почват наказанията, вече почват да наказват и клона на АСК Скорпион, град Сливен, клон Трявна, с председател Йосиф Лагадов. Вече, значи, когато става дума за наказване, той клон е, при тях е в сила. Но когато става дума за виза, не може. Той не е... Значи, когато трябва да наказваш, го има клона, когато трябва да дадеш виза, го няма клона. Пълен парадокс. И... мога само да завърша, което е смешно от всякъде, че отнема лицензите 2 години на следните лица. Сега на Живко Минчев и Атанас Чанев не мога да разбира защо. После на горе на, на да още... Аз не лицензии издадени от тях, до последно си ги търсахме, те не ги получили. Никой не най уведомил, че имаме лицензии, но има на първо място съм аз, разбира се. След това има 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 лица, които са маршали. И след това е Живко и Чанев. Искам само да вметна. Тези лица не са били на състезанието в Трявна. По никакъв начин. На мероприятието в Трявна. По никакъв начин. Тези лица не са били и на състезанието в Сливен, което те могат да го потвърдят. И може да се потвърди и по документи. Тези лица искахме и издадохме и искахме да ни бъдат издадени лицензии. Да, да. 2 седмици след мероприятието в Трявна за Рали Спринт Дряново, където организатора на Рали Спринт Дряново се обърна към нас с помощ да помогнем в организацията. И ние им казахме, че за да помогнем в организацията трябва да лицензираме маршали. И маршалите бяха лицензирани, да ви кажа, в петък след обед преди Рали Спринт Дряново, което започва в събота. А визата на състезанието беше издадена 1 месец преди това. Значи нямаше лицензирани маршали. В петък след обед на Азор са лицензират тези маршали, за да бъдат лицензирани в събота и неделя на Рали Спринт Дряново и ги използваме там тези, нали, маршали. След това всеки по пътя си. В един момент, където решението на управителния съвет е споменато Трявна и Дрифт Сливен, изключват едни хора, които нямат нито нищо общо с тези мероприятия. Те може би не знаят, че са се и провели. Само тук искам да допълна нещо във връзка с дрифта, който проведохме. На срещата в Министерството господин Михайлов заяви, че парите за такса, виза, които сме провели, са ни били върнати, което е също лъжа. Лъжа. И останах впечатлението, че той човек не знае какво се случва в неговата федерация и крайно време да се замисли дали да продължава да управлява по този начин. Най-малко по... Много странни писма, които са с него. Най-малко по закона за счетоводство, след като си издал фактури, няма как да ги върнеш парите, а той пред министъра потвърди, че ги били върнали. Което противоречи дори на закона за счетоводство. Обаче аз съм малко разочарован, защото мен не са ме изключили. Аз... И мене, ние с него сме също лицензирани, нас имам документ, имам документ, имам документ, имам документ, че ми е издаден лиценз, по принцип даже категория Б. Сега тези маршали не знам какво да им отговоря, ние ги отидохме да помогнем на едно състезание от календара на АФБ, което нито и от нашите клубове, нищо, това е трето извън за това, което говорим, организирани от АФБ, отидохме да помогнем, защото град като Дряново си заслужава състезание. Ние го помагаме всяка година, не говоря само тази година, но те на поканиха отново да поемем сигурността, маршалите, самите трасета и ние търсим и хора, които да бъдат лицензирани и да застанат там. Те се озоваха 1 месец след това, 1 месец след това с отнемане на лицензии за 2 години. Не знам какво да им кажа. А вие от колко години организирате в Трявна офроуд състезание? 2010-та. И според това, което разбирам аз от председателя на спортната власт, по-важно е 4000 лева, отколкото да запазим традицията и да не говорим, че
и не такива градчета като Дряново, като Трявна, когато има такива състезания. Цялата економика се раздвижва. Това са хотели, ресторанти. В Трявна присъстваха на мероприятието около 5-6 хиляди души. Правихме едни обиколки на едно трасе. И те казаха, че било демонстративно, и те казаха, че било гонки. Пуснаха до полицията, гонки било това. А ние сме извън пътя. Да допълним, да, че гонките, а в същото време мероприятието и АСК Търново Моторспорт имат договор с полицията. Да, имат договор и платена полиция. Платили сме си всичко. А как може полицията да охранява гонка? Това, министъра на вътрешните работи трябва да си подаде оставката веднага, ако това, което твърдят АФБ, е вярно. Защото излиза, че полицията охранява 3 дни срещу плащани гонки. Те изхождат, може би, от факта, че понеже не са, за всяко нещо, което не е издадена виза, не е платена такса, те го третират като гонка. Трябва, между другото, е платена такса, им издадена фактура. По принцип. Аз не се спомням пък по времето на, може би, едно единствено изключение има, по времето на Старата федерация, макар че пак в никакъв случай не искам да казвам колко добре е било там, защото те горе-долу нещата бяха същите, с тази разлика, че нямаше такива ченгиджи. Моите стандарти са били и при тях. Да, не е имал такива доноси, писания. Да, имало е, но нямах такива крайности. Да. До кметове, до всички възможни инстанции. А имаше и обратно, което казва, че за Трявна 2 месеца кмета на... Два месеца кмета на Трявна, председател на Общинския съвет, който отговаря за спорта, изписаха листи с информация и до АФБ, и до полиция, и до Министерство на спорта, че това е заложено в календара, че е част от живота на Трявна, че от календара, а те дори накрая го пише, че състезанието не е част от спортния календар на община Трявна. Точно където са получили 5 писма най-малко за това, че е част. Общинския съвет е гласувал пари за мероприятието още декември месец. Един месец преди мероприятието имаше среща в София между замкмета на община Трявна с Калоян Станчев. Където... Ние бяхме на тази. Да, ти бяхме на тази. И където... кмета се е почувствал смешен след като... Чакал час и половина. Той му определил среща, час и половина го е чакал човека и накрая само като си казали две приказки, той е напуснал срещата. Защото го е видял, че... Няколко дни след, като стана факт, че сте изключени, излезна едно така словоизливание в официалната фейсбук страница на АФБ. Въпросният господин Камен Михайлов да е намерил все пак време. Ако искате тук мога да го зачетим, да видим пък какво от написаното е вярно и невярно, защото то много текст, много нещо. То това е... Много е дълго и аз, като го прочитах така по-подробно, стигнал до извода, че нашия клуб е много сериозна организация. Има влияние върху общини, министерства, къде ли не. Нашите способности са неограничени. Успяхме да отменим отсечката Баня в Нова Загора. Може би е наша вината и за пралиспената във Видин. Не знам. Сега, аз не знам дали сте слушали... Може да го прочетем, защото това писмо наистина. Само първо да вмъкна, че за Рели България пак имаше едно такова словоизлияние по Българско национално радио във връзка с община Шумен. Да. Че са получили някакви откази. И мисля, че това е стана практика вече, все някой да им пречи. И аз затова за Рали твърдица, че сме повлияли на община Нова Загора, че имаме някакви контакти с тях, просто станам втрещен. Да, при тях е виновено доказване на противното. Сега аз ще изискам кой... Но това означава, че все повече общини им отказват. Могат вече, бройката е доста голяма и ми се струва, че за бъдеще ще получат още повече. Тези, които са запознати, да погледнат само регистъра на Министерството на спорта и като видят, че клуба ни фигурира там и... И вижте кой е изключен единствено, значи, кой клуб е изключен. Това е изключен два дена, веднага са назачертали след като управител на съвет. Значи много бързо са ги информирали и между другото аз научих
че нашия клуб е изключен от община Сливен. От хората, които се занимават със спортната дейност, те ме уведомиха, че абе, ви сте изключени от това, бе, от регистъра. Бе, как сме изключени? Те успяха там два часа след това да изключат от регистъра АСК Скорпион, а пък други клубове две години не могат да ги включат в регистъра. Да. Значи има проблем. Ако искате да прехвърлим така все пак през това... Може да е много интересно. Да, да, да видим все пак има ли истини, наистина. Ако искате, аз мога да го зачитам, а ви вече направено. Не съм афиширал, че с вашите пари и средства, осигурени от спечелен конкурс в ФИА, АФБ успя да закупи GPS система, която доказа висока ефективност на терен. Визирам Рали Сливен. Тук, може би... Прав е тук, да. Че, в крайна сметка инцидента там е помогнал. С инцидента няма нищо общо с тази система за сигурност. Не знам кой го афишира това нещо. Най-малкото сте получили сигнала през нея, че има някакъв такова. Сигнала е до 15-20 секунди, тази вече бяха медицина. Която я направиха Дани Попов и Ангел Башки Хайов. Тогава Ангел е натиснал бутона ОК, но понеже те катастрофираха на 200 метра от старта и нашите съди, които са на старта, са чули, че има някакъв инцидент, са пратили веднага автомобилите за бързо реагиране и линейките, нали, които след това са върнали. На този инцидент, който стана, тази система не знам по какъв начин е проработила, нали, какво е спомогнала за бързото реагиране, но също на 200 метра от него имаме пункт за SOS пункт, за бърза помощ, с специализирани автомобили, които веднага са отишли на место происшествие. Не са изчаквали потвърждение пред системата, ами директно са реагирали. Не е имало нужда просто, да, защото имат пряка видимост. Да, да. Аз искам да кажа, че тази система наистина може да бъде много, е много, добра. Много помощ на всяко едно състезание, но хората, които работят с нея, не са толкова обучени. Аз се видях на рали спринт рано, наистина съм учил. Не са толкова обучени, не са толкова компетентни. Ама и... защо трябва да заплащам найем? Защо тази система? Никъде не пише в изказването, че се взема и найем за нея. Тази пише, че с нашите пари по програма, а това, че се взема найем. Задължително е. Аз съм сигурен, че на другите не се взимат. Задължително е. За същото време е платено. Още повече, че през конкурс в ФИА подсказва, че там едва ли ще задължат. Трябва да се видят тия неща, защото в последния в 12 без 5 да ми кажат, че дължа 3000 лева за хората, които обслужват, които тия пари можеше да бъдат платени чрез, от целевата помощ, която не беше предоставена, защото тя... Целевата помощ те никога не са имали идея да ни я предоставя и желание. Надявах, че ще стане. Времето, в което трябва да сте най-концентрирани, те ви отнемат от фокуса и внимаят. Да, да, да. Добре. Да продължавам нататък, защото има доста текст. Не съм ви споменал за закупените кантари, ограждения и инвентар в полза на автомобилния спорт. Тук отварям веднага една скоба и искам да кажа, че доколкото аз знам, в Стара Загора и в Хасково вече се изпълниха с тия заграждения на федерацията, защото те са като златната ябълка, всеки ги дърпа към себе си и се направиха собствени заграждения. Еми, това си е ангажимент на самата федерация, тя е длъжна си пак за парите, които събира да осигури някакъв инвентар, който организаторите да го ползват. Това е, виждам, защо това е задължение от тяхна страна, не е хвалене. Нашия клуб ми е дал сигурно 20 000 лева за тези две години, тъй че аз спокойно мога да кажа, една голяма част от тези неща са купени с нашите пари. Да. И парите на нашите състезатели, които сме лицензирали, и таксите, които сме платили за организиране на състезанието. Но това не е за хвалене, това е по задължение. Да. Трябва да, след като ще правиш такъв спорт и ще го ръководиш, значи тези неща са задължителни. Те се хвалят все едно, че са постигнали нещо, което е плюс задължението. Това е част. Да. Даже мога да кажа, защо чак сега, след две години, като сте, защо не го направихте още 2019 година загражденията? Състезанията 2019 и 20 без загражения как се провеждаха? С ленти. С ленти. Те днешен... Слава Мирова да вмъкна. На срещата, когато бяхме поканени вече да станем членове на АФБ и попитахме защо ще плащаме такава голяма сума, ни беше отговорено точно за закупване на инвентар, който ще го ползвате безвъзмездно. И се съгласихме. Ние по някакъв начин ще ви помагаме и от тогава само чакаме помощ, но нищо такова не се получи. Даже с целевите средства, които си ги бяхме осигурили за рали Сливен,
Бяха доста отчудени в Министерството, между другото. Да, казаха, че май такива случаи не е имало някой да върне целеви средства. Да, за първи път се случва федерация да върне, но то стана след като ние дадохме сигнал на 17-ти, да, че... Другото, което според мен също ги е подразнило, е това, че вие се опитвате да комуникирате на ниво над тях. Един вид, те искат всичко да минава през тях, да могат да филтрират това. Да, не може да се говори с тях, няма диалог. Последната комуникация с Калоян Станчев беше по Viber. От тук нататък нашата кореспонденция ще бъде само по мейл. Това беше два месеца преди, месец и половина преди Релиз Ливен. Но ще се върнем на Релиз Ливен, защото искам да вмъкна за датата на провеждане на релито и как е попречка, да, което е много важно, защото се оказа, че някои състезания от републиканския шампионат са много по-важни от европейско рели трофи. И винаги... това да дадем на публиката състезания с повече участници, което беше да. Нашата идея. От самото начало на годината ние се опитваме да сменим датата на Рели Сливен, понеже задаха календарите на съседните държави и за жалост от доста години насам, защото те се съобразяват с нас, ние се съобразяваме с тях. Като нашата идея е да имаме повече чужди екипажи, защото български драстично намаляха, като виждате едва събираме по 20-30 състезателя. И видяхме, че съвпадаме с едно състезание в Румъния асфалтово. Имаме доста сериозен интерес от румънски екипажи и поискахме от автомобилна федерация на България да сменим датата на Рели Сливен, да не е на 10-11 юни, а на седмица по-рано. Две седмици след това, на тази дата, която искахме, се появи планинско българка, което го нямаше никъде. Нямаше го спортния календар. И в продължение на 2 месеца ние искахме смяна на датата, тези хора постоянно ни отказваха, защото рали комисията ни давала, звъним на рали комисията, те казват напротив, те не ни разрешават. И влязахме в един такъв филм и накрая вече просто нямаше какво да направим. Някакви супер безумни отговори имаше. И се останахме на тези дати, което... Изтървахме 4-5 екипажи от Румъния само. Изтървахме доста екипажи, да. Просто никой в тази федерация не мисля за качеството на спорта и за това колко екипажи ще участва. Тях изобщо не ги интересува това нещо. Вкарахме им и друго предложение. Няма никакъв смисъл шампионата да е разделен на рали и на рали спринт. При положение, че карат почти едни и същи автомобили в двата шампионата. Единият беше лансиран преди години, че бил шампионат за по-бедните пилоти. Ами, съжалявам много, но шампиона в рали спринт се казва Мирослав Ангелов и кара Шкода Фабия F5. Значи той не е в никакъв случай беден пилот и не виждам защо другите момчета трябва да им се говорят по такъв начин и да ги унижават, че нямат възможности. Според мен дали шампионата трябва да бъде един. Няколко пъти сме пускали предложение, тогава ще имаме по-голяма масовост, ще има поне 50 автомобила, това го доказахме в 2019 година, когато направихме Рали Сливен заедно с Кърпот Рали шампионата на Рали Спринт шампионата. Но това са неща, които не се приемат и всичко се е останало на самотек. Рали комисията е абсолютно същата, която беше в БФАС. Тя просто се приля от едното място в другото. Те си имат там някакви си техни си виждания за костенели от преди 250 години. Не приемат чуждо мнение. Да, казват така ще бъде, защо ще е така, защото ние казваме така и точно то, въпрос. То няма и диалог. За много състезателни коли останаха в гаражите, не мога да... Така е. Със състезателни коли. Добре, преминавам. Аз тук ще му пропусна хвалебствените истории, защото няма смисъл. И преминавам директно към седмия абзац. Днес на 15 юли... Чакай сега. Кое? Кое да чакам? Много важно нещо. Добре, да. Че той не е занимавал никой, че имало много големи трудности, като АФБ трябва да се предбори да запази двете големи състезания, като Сливен и България в календара на международния календар. Не знам какъв е проблема с Рали Сливен, какво са преброли там да го запазят, положение, че то се случва. Те единственото нещо, което правят е да го отказват това състезание, да го отменят. Е, миналото година се оправдаха с COVID. Ситуацията, да. Първоначално не беше това обаче. Следващата година ще видим каква ще... Аз няма да го да чета, всички ще валя някакви интересни изказвания, ви да ги коментирате. Е, това тук веднага ми прави впечатление за твърдението, че наблюдателя на ФИА, господин Арнас,
Палеоканас, съжалявам, ако не му произнасям правилно името, поиска да спре и отмени рали Сливен поради недопустими пропуски в организацията и мерките за сигурност. Продължа. Може ли от доклада, като го прочетиш, да намериш някъде да пише нещо такова? Това е официалният доклад на господин Арнас, който е наблюдател от ФИА. Значи аз не казвам, че състезанието нямаше проблеми, е много перфектно. А наблюдателя има ли опция да спре състезанието изобщо? Това е пълна лъжа. Няма право. Няма наблюдател, който да има право да прави това. Това е пълна безсмислица. Това се казва наблюдател. Имахме подобен случай 2019 година. Тогава наблюдател не беше Волганг Асторфер. И господин Михайлов, 3 дена преди състезанието, понеже за да го запазим в, не знам, за националния шампионат, беше за ФИА, платихме тези 1500 лева и на него такса за провеждане. И той каза, Волганг стоеше на тръни през цялото време и щеше да отмени състезанието. Откъде на къде Волганг Асторфер или който е наблюдател, ще дойде и ще отмени състезанието, защото Камен Михайлов, защото той не сме се платили визата към автомобил на Федерация на България, когато тогава нямаше абсолютно никакви правомощия за нищо. Това ми звучи като рангъл баш майстра. Тогава е същата работа. Абсолютно. Това е вярно, сетих се. Това не само, че не е вярно, е пълна лъжа. Да. Ето го, докладът няма... е обективен, там всичко е описано. Добри страни. Значи, имаме непрекъсната връзка с наблюдателя, момчето, което беше с него, ми каза за бележките, които отправям. Там няма нищо такова от рода на спиране. След всяко състезание наблюдателя се отнема време и обяснява на ръководството на самото състезание, да, кои много... неща трябва да се оправят и кои са добре. Да. Това е след всяко състезание. Някой не е запознат има пропуск, с структурите, е запознат, кой от длъжностните лица какво може да прави и доколко му са правата и задълженията. След това насажда са негативно мнение и да, може би хората спорта, използват, да използват това нещо, че за повечето хора не са запознати, да. И това е истина. Не е само, че не е истина, е пълна лъжа. И е смешно, дори е смешно. И в следващия абзац точно става въпрос за въпросната среща, на която, аз доколкото разбирам, се състоява в кабинета на министър, не в АФАБа, нали? Да, в смисъл не е било в седалището на АФАБа. Министерството. На Барчовски, беше в кабинета на Барчовски, да. Сега, значи да обясня, на първата ни среща, на която отидахме, бяхме с заместник министрите и те поеха инициатива да направят среща с Автомобилна федерация на България, се изяват като медиатори между нас и между тях. На въпросната среща, на която отидахме, за нас беше изненада, между другото, понеже знаехме, че имахме среща в министерството, определена за точно определен проблем. Там беше новото ръководство на Българска федерация по автомобилен спорт. Румен Дунев, Александър Ковачев, които също казаха, че имат средства и се на една заседателна зала, в която да се проведем мероприятието. Но дойде господин Камен Михайлов и каза, че той не се е съгласявал на среща в такъв формат. И впоследствие ние взехме решение да я проведем в кабинета на господин Барчовски, мисля, че беше на замминистър. А след това да се направят среща и с тях. Но пред нас така дойде министър Кузманов и той много държеше Румен Дунев да присъства на тази среща, понеже министъра каза, че има изключително много сигнали към Министерството на спорта, специално за тази федерация. Водят са дела, които изглежда не са приключили още. Искат тези неща да се изяснат от една среща, че няма никакъв смисъл нещата да се разводняват, да се цепат, понеже всички сме колеги, нали, да се борим за едно и също нещо. Но господин Михайлов не беше съгласен с това. Той продължи да казва, че не иска среща с тези хора. Което според мен нагнети доста така сериозно напрежение. Даже мога да вмъкна, да ви кажа им. И веднага ще кажа, че среща е записана така, че ние това, което го говорим, можем да го докажем. Пак е лъжа,
И не е вярно това, което казва господин Михайлов, че на срещата били сме нахълтали аз и Румен Дунев и Лагадов и други непознати за него лица. Първо на срещата е в Министерство на спорта и домакините бяха те. Те определят формата на кого и как. Никой не е дошел, че е решил този ден да отиде. Значи, след като всички сме там, някой се е обадил и някой не е поканил. Така че формата е определя домакина. И този някой трябва да е министър, защото той беше... След като се реши срещата да бъде в кабинета на заместник министъра, тогава се решението беше да бъде между АСК Скорпион и АФБ. Но изненадващо на срещата влезе и министъра, който, значи, както той по-късно каза, че не е имало в други спорт такава среща с двама зам министри и един министър да присъства. И влезе министъра и само ще ви кажа как протекоха първите 20 секунди. След като влезе министъра, той подаде ръка на мене да се здрави сами, което означава, че не съм нахалтал, нали? След това, като седна, каза поименно, че на срещата държи да присъства Румен Дунев. Значи влизането на Румен Дунев беше по инициатива на министъра и каза, и при реакцията на Камен Михайлов, че не иска такава среща или не е съгласен с такава среща, думите на министъра към него бяха: а вие кой сте? Така се обърна министъра, това е записано към господин Михайлов. А вие кой сте? Аз съм домакина, аз определям срещата и формата, който не му е изгодно да излезе. Така че абсолютна лъжа е това, което е написано. Значи министъра покани един, здрави с втория, а към третия се обърна с думите: вие кой сте? Най-малкото има пропускателен режим в министерството и ако не е покаян на въпрос среща, охраната няма го пусне долу да влезе въобще. Другото и ние останахме изненадани от... Ние формат не са беше по-широк, отколкото очаквахме, да. Но за нас това не е никакъв проблем. Но все пак домакина определя. И какво общо взето, предполагам, че е бил доста нагнетено обстановката на просто срещу? Ами господин Михайлов ни обясни, че по нашия казус се занимава общо събрание, което на всички е ясно, че да. Ще бъдем изключени още един път. Да. Така. И то не ще е някога, то не ги знаем кога ще е. Най-скоро. Не, да. На мен ми обеща, че ще бъде в най-скоро време, защото ние сме в най-та безтегловност, ние не знаем какво се случи. В смисъл, не сте получили още официален документ, че сте изключени? Не, то не е имало управителен съвет. Това не е имало общо събрание, трябва да бъде назначено на събрание. На базата на жалба от страна на АСК Скорпион, въпросът ще се разгледа на общо събрание. Така е по-устно. Вие сте жалили това решение? Законове срок, тогава сме подали жалба. Тя е тук някъде. В такъв случай, каква е причината да сте залечени от регистрата? Не знам. Защото управителният съвет е взел това решение и не е решил да не изключи. А управителният съвет е по-голямо от общото събрание. Общото събрание се е състояло още. Не знам как е законово, но... Аз вчера гледах при положение, че едната страна жали, решението остава в сила, но не се заличава. Не мога да кажа. Би трябвало в деня на тяхната жалба отново да бъдат вкарани в регистъра. Така трябва да бъде. Това ще го проведем юридически. Но два часа след решение на управителния съвет са и махнати от регистъра. Може да се провери в регистъра на Министерството на младежта и спорта. Да. И тук се връщам аз пак на нещо ново, може би което е в същината на всички тия проблеми. Ролята на СВА в цялата тая... Редно ли е СВА като частна фирма да държи лиценза за спортната власт, при положение, че говорим за частна фирма, акционерно дружество? Вижте се, там министър Кузманов е субективно. Министър Кузманов реагира много остро на тази ситуация.
на този казус? Защото каза, че отново за пореден път, както за таксите, за вземане на документи, за отседналост, това го няма в нито и на други спорт, друга федерация, също е и за лиценза. И министъра реагира много остро и което излезе така от устата му, че ще се консултира или ще се обърне към и административния съд, защото се получава много такава ситуация, мога да кажа, която не е нито в ръцете на или в делата на Министерство на спорта, нито в членовете, защото с приемането на този член, който те го приеха в Народното събрание, беше прият от, по предложение на депутата от ГЕРБ, господин Апостолов, съдията, който не може да чете, по него предложение беше приет този член, който вече не е само за автомобилния спорт, но за всички спортови, дава правата в ръцете на този, който държи лиценза. Тоест, СБА, международния лиценз. Да. Добре, тогава министъра само реагира. Добре, значи Министерството на спорта каква роля играе? Значи, когато СБА реши и даде в случая на АФБ, на организация, регистрирана 2 месеца преди това, Министерството на спорта се явява страна, която веднага трябва да изпълни това нещо. Да вземе лиценза на едната и да даде на другата. Добре. До година СБА реши дава на други. Да. Значи Министерството на спорта пак няма. И министъра каза, ние излиза, че не сме никой. Никой не сме. Трябва да вземем веднага лиценза и да го дадем на други. Значи, тук трябва да се молим какво ще сънува господин Панчев. Или кой е по-близък, те след 6 месеца може да и други, може на нас да го даде, па след 6 да го даде на тях. И Министерството на спорта и са свързани ръце, те не могат да, нито да проверят тази федерация каква е, нито да кажат не може. Значи те трябва да се съобразят с това нещо. И излиза, че в момента тази институция, която издава лиценза за национална федерация, Министерство на спорта, е безгласна дума. И аз дори тогава реагирам, не по-добре да отим в кабинета на господин Панчев, сигурно, защото той е човека, който решава. Той в един момент излезе, че в Министерство на спорта министъра сам каза, аз нищо не мога да направя. Ами, тук веднага според мен идва необходимостта от промяна в закона. Ами, той е член, който го вкарах отново, трябва да го махнат. И мисля, че има от страна на Министерство на спорта някакви, поне по думите на министъра на спорта, някакви нали действия в тази насока. А доколкото се... Сигурно сме засметнати. Доколкото се спомням, той беше входиран и много бързо прият, без никакво допитване до федерации, до всякакъв вид спортна власт. Закона за спорта без този член е добър. Тая федерация беше направена 2 месеца преди да им прочат. Да, да не говорим, че лиценз не се отнема тук така на друга федерация. С вкарването на този член, на който, който има международния лиценз, той има права, смятайте, че на всяко първо число може да се сменя федерацията на автомобилната. Ако на всяко първо число господин Панчев реши да дава лиценза на друга федерация, толкова пъти Министерство на спорта веднага е длъжна по закона и по този член веднага да вземе единия и да даде другия. Ако влезе в ретроградния Меркурий и господин Панчев, тежко не горко. Ами то не е за смях, момчета, обаче вече ни толкова... Вече не е смешно. Да, не е смешно, обаче то е толкова абсурдно, че вече граничи с не знам. Аз мога да цитирам господин Камен Михайлов. Чашата преля. Наистина е така. Това е някакво пълно безумие и пълно безобразие, което се случва с автомобилния спорт в България. Делегираните права на тази федерация просто обърха всичко в последните години, макар че пред господин Михайлов спорта се развива върви много добре. То както се връщаме назад, то няма автомобилен спорт, то е... Там засегнахме между другото и казва с нашите средства, защото ние, те са ни жизненно необходими да се разплатим на състезанието. Но те са безвъзвратно изгубени, както разбрахме. Защо? Заради сериозни пропуски в организацията на реализиране, заради лоша оценка, която ни е предоставена от ФИА,
И аз зададах тогава един въпрос на господин Михайлов. Тя оценката дори 10 дена няма значение. Зададах въпроса дали може да ни предостави оценка на България. И ако тя е същата като на Сливен или по-лоша, дали той ще върне 100 000 лева, които е взял от Министерството на спорта. Но той ми отговори на мен, че това не е по темата. Да, и каза, че оценката на Рали България не е по темата на настоящия разговор и разговорът просто приключи. И как може да се развива автомобилен спорт в такава отровна среда? Никак. Варианта според мен е само един или само АФБ да се го развиват. Те, да няма никой друг. То, но там са тръгнали нещата. Или аз просто така, клубовете, които отговарят за тази дейност, които организират състезания, да се послушкват. Да се послушкват и да правят това, което им се каже. И най-големия куриоз, аз да кажа, има сигнал пуснат от АФБ, имам го сигнала при мене, лично подписан от Камен Михайлов, до Министерството на спорта, до НАП и до Главна прокуратура София. Не Трявна, София, за мероприятието в Трявна и още други неща. В три листа е и подписан на Камен Михайлов от Дуло. И при министъра два пъти му зададе въпроса, всички го чуха. Викам му Михайлов, не му казвам господин, защото той за мен е вече Михайлов, той никакъв не е. Вие знаете ли за този сигнал? И моето име е на първа линия там. И как аз ще се оправдавам по този начин? И той човека мълча. Два пъти му зададе въпроса пред министъра. Той човека мълчи. Той просто явно не знае за този сигнал. Не знае какво се случва в федерацията. Ще ти го пратя да го видиш. До Главна прокуратура София, НАП. Как сме вземали пари за Трявна, което не е вярно. И още други неща. Те са в три листа. Не искам просто да се срещам за това нещо. И моето име е на първа линия. Аз честно ви кажа, в дадени моменти си мисля, че господин Михайлов е поставен като кукла там, а Калян се управлява по някакъв си чингиджийски метод. Да се оправят помежду си, но подписа навсякъде на Камен Михайлов. На Камен Михайлов. И от и колеги съм чувал подобни твърдения, все повече почвам да си мисля, че като ОПГ са... Насреща с министъра от зададени 7-8 въпроса, той на 5-6 ги чуваше за първи път. Да. Той просто не знаеше за какво става въпрос. Аз ви казах, парите вика за визата, втори кръг са върнати, виза не ви е издадена. Но е издадена фактура. Но е издадена фактура, платено, изпратили сме документи и очакваме... Имаме и документи, които ще ги дадем да ги... И наистина не разбрах защо сме изключени, защото всички доводи падат. Които са и с подписа на Калян Станчев. И аз пак се връщам в крайна сметка. Федерацията, ако има идеална цел, тя е да развива автомобилен спорт. При положение, че вие сте един от, казахте, 28 пилота са лицензирани към вашия клуб и там 5 състезания, вие сте един от, да не казвам, най-големия, може би, платец към федерацията, с които пари те един вид трябва да опират, да развиват спорт. Как ти ще се заколиш? Вероятно ще разхвърлят нашите състезатели, нашите състезания между други клубове. Те вече го направяха. Да. Мои лицензирани състезатели участват вече под други клубове. Е, нормално, хората им се карат. Да, нормално. Не е нормално. Аз според мен 90% от нормалните клуба, не от клубовите фантоми, са на вашето мнение, но поради една или друга причина не смеят да си кажат, да си затвърдят позицията, да, защото... Всичко много бързо може да приключи. Много бързо. Ето ги издадените фактури, може да ги покажеш там. При една промяна на, закона, на който да разреши други асоциации и федерации да упражняват автомобилен спорт, не знам АФБ тогава какво ще прави. Ще остане, може би, с Рали България и Рали Сливен, което ще го преместят в някой друг град, защото в Сливен едва ли ще успеят да ги поведат. И ние нямаме права вече на тържество. А, да, те преди 2 години бяха запазили името, между другото. Търговската марка Рали Сливен. И защо са го запазили, не знам. По положение, че му се казва по 5000 начина. Боже, кръста ми, петли на Рали Сливен и вече да. Няма... Значи, може би от тогава са имаме такива намерения. Аз, между другото,
Вас двамата познавам от проекта Рали Бургас. Може ли да ни разкажете малко как ви се роди идеята? Знаем как приключиха нещата там, за съжаление. Идеята се роди с един наш колега, да, и състезател, доктор Христо Попов, той е предложен. И така успяхме да я поразвим по някакъв начин. Направихме се срещи с метод и даже да присъстваш на някои от тях. Да. Бяхме пред Димитър Николов, той също я поем много добре. Успя да ни уреди някакво финансиране. Бяхме оговорили още дето 90% от нещата за това състезание. И в следващия момент, когато Министерството на спорта взема лиценза от БФА и го даде на АФБ, те си го препознаха, като се препознаха много неща. Едно станаха техни. И казаха, че ние нямаме нищо общо с този проект, нищо не сме направили за него. Но той Мирослав е и той е изцяла инициатива. Дай си спомням, че Джипс ти беше звънял тогава и те беше заплашвал нещо. Аз отказах да махна от сайта, че всичко това е по идея на АСК Скорпион. Да. И той каза, че ако не го махна, може утре да няма рели. Това се случва пак четвъртък, 12:05 по тях на запазена рецепта. И в крайна сметка имаше рели спринт Бургас. Но се проведе еднократно, аз не знам защо. Защо не го развиват? Ами аз тогава въобще, като цяло, аз също да се дистанцирам от АСК Вромос, помагам. Обаче, откакто... Ами, възможно е да се. Аз просто се дистанцирам, защото в момента, в който бях час и много ми знае остата, това пък почна да рефлектира върху клуба и аз реших, че в крайна сметка не искам да преча и да влияя по някакъв начин на момчетата, които са ми приятели. И вече те защо не са го развели, не знам, но в крайна сметка две от отсечките, които видяхме, мисля, че бяха от вашия проект отсечки. Не, няма къде друга. Там няма чак толкова много възможности. Даже имаше една много хубава отсечка от малко Търново, пътя не беше оправен. Да. Чакахме да го оправим. Към граматико... Да, можеше да развием едно голямо състезание. Ей, то мисля, че е оправя вече. Вече следим, да, може да оправя. Да, дори някакви такива проекти за състезания в България имате ли, които все още не са видяли? Имахме и в Търново. Това е Велико Търново. Това състезание. Там също бяхме правили срещи с кмета господин Панов. Също ни бяха дали зелена светлина, но нещо стана с този проект и го приключихме. Сега да върна пак към Рали Сливен. След състезанието видяхме малко така зли езици, негативни коментари. Спомням се, че Катито Стратиева беше пуснал едно открито писмо. После разбрах, че в крайна сметка вие сте били единствените, които сте отговорили на това открито писмо. Останалите афиширани в лицето на федерацията и на Рали комисията, доколкото разбрах, не са. Вие за състезанието каква оценка си може да се поставите? Основателни ли са забележките, които... Някои да. Абсолютно да. Някои са основателни, други просто няма как да се оправят. Взели сме си необходимите бележки за самото състезание. Ние като цяло целият ни екип, който се занимава с организацията, не е доволен от това, което направихме в последното мероприятие. То не е трагично, както се заявява господин Михайлов, но знаем, че можем още. Просто всички тези неща, които се стовариха отгоре, ни повлияха много зле. Значи, ние ми се разкъсахме на 30 фронта да се борим с федерации, с писма, сигнали. Ма какво ли е времето? И то не ни подаде ръка. Времето беше отвратително по време на цялото състезание, създаде много проблеми. Нас, като ти знаеш, че ние преди всяко състезание сме събирали маршали, провеждали сме семинари, обучения, а сега просто нямахме възможност, защото се занимаваме с редица други неща. Все пак да не забравяме, че от 2 години това рали преди пандемията беше прекъснато и наново трябваше всичко да се стикова и имаше пропуски. Не отричаме, но чак такива... Ние може да искаме нашата да кажем, всичко е много перфектно. Направихме обучение с състезателен автомобил на всички медицински екипи, които... Но това са неща, които всяка година правим, всяка година. Да. Но с маршалите не можахме да ги стиковаме нещата. Те са все млади хора и всяка година са нови. Повечето от тях много добре знаят какво трябва да правят, 90% от тях, тъй че там нямахме някакви сериозни проблеми с маршалите. Но, например, нямахме оборудване. Оборудването изчезна.
А то ваш ли е на федерацията? Една част от тук, което сега ми не се го ползва. Сега останало. Разчитахме на оборудване от федерацията. Федерация на България. Състезанието се наложи да правим знаци. Но изведнъж се оказа, че всички организатори и други, инвентар бил техен и никой не ни помогна, никой не ни подаде ръка. И бяхме принудени се много се оправи. Знаци, палатки, наложи се да купуваме мрежа, едно купена към 2 км мрежа за... Колегите от трябва да ни помагаха с палатки. В крайна сметка, ви виждате ли някаква светлина в тунела? Аз лично се надявам тази федерация да приключва в най-скоро времствената дейност. А като казах началото, това е доброто. За автомобилния спорт в България не може да се работи по такъв начин. Ти пък не изчака да мине общото събрание сега. Изминаха вече над 2 години, откакто те държат властта. Не мислите ли, че първо, ако бяха толкова добри, колкото афишираха, за 2 години ще най-малкото да видим вече някакъв резултат на работата им? Се върнем цели 15 години назад. Поне да бяхме запазили. Нещо положително с една GPS-ти, които... Материалните активи не можеш да ги посочваш за нещо положително, което се е случило. Да. Това е материален актив, който ти си длъжен да го имаш. Крачки напред или много крачки назад? 15 години назад, 15 крачки назад. Ако крачка е година... Както казах, аз си мисля, че те работят против автомобилния спорт в България. Дадахме за пример това, че ако искам да смени дата на Лисавен, да може да имаме повече състезатели. Един ми каза да, правиш се, ще помогнем и чакахме до последния момент и накрая се оказа, че не мога да помогна. Защото състезание, което не беше в спортния календар на общината, изведнъж и правили призника. Ние сме супер, лесно елементарно. И на първата среща бяхме най-добрите. Аз поне това помня. Да, разговорът беше много интересен между миналата година. Не можем без вас. За... Лично на мен ми се обади Калан Станчев и ме помоли да направим среща, за да се влеем в редиците на АФБ. И на тази среща, то ни бяха суперлативи, най-добрите, с вас няма да може да се оправим. Също има записана срещата, държа да отбележим. И аз сега като един фен, пак казвам, нито имам претенции, че съм журналист или каквото да е, защото те това... Може да не си журналист, но си поръчков. Да. Искам да кажа колко е жалко. Видяхме вече един от големите организатори, който правеше планинска шипка и който беше един от малкото, които осигуряват пари като награда, му беше затръшната вратата. Сега затръшвате на вас. Кой ще е следващия според вас? Да, бях наблюдател, между другото бях назначен от ПФА за наблюдател. Самото съседание много ми хареса. Имаш страхотна атмосфера. И пак се пречиш. Пак, да, имаше писма до АПИ. Писма до къде ли? Проверка имаше, защото... Проверка имаше. Всичко се мина нормално. Убиха мисля, че тогава организатора с някаква сума, която той си е възстанови с това последствие. Обжава и се възстанови. И спечели. Спечели си дело. Но е жалко наистина, че това състезание е с супер голям потенциал. Аз тогава го бях отбелязал в доклада си, че те имат просто някакъв много голям потенциал да го развият. Имат неограничен финансов ресурс, това е най-важното. И самото им трасе е добро и това е. И екипа е професионален, добре подготвен. И сигурно единственото в България по планинско, което има двойна мантинела. Да. И те нещата, и какво става, че добрите, ако имат някакво мнение, биват натирвани. Не са послушковци. Щом не слушаш, няма значение, че правиш най-доброто, че правиш много. И това ме навежда на мисълта, че не сме 2020, ами сме 1980 година в... Ще загубим инерцията още веднъж. Но там отива нещата. Само едно трябва да бъде ясно, че ние няма да се спрем. Докато има двойни стандарти... Другите може, както казваш, че има много клубови, които мълчат и това няма... Назад няма къде да се върнем, но няма да оставим и така нещата. Нека всеки да разбере абсолютно всичко, пък каквото стане. Сега тук искам да изкоментирам едно много важно нещо, което ми прави впечатление в писмото.
Цитирам пак, искам да обърна внимание, че колегите от АСК Скорпион не се посвениха да попречат на организацията на предстоящото рали Твърдица, ползвайки контакти си с кмета на Нова Загора и го склониха да отмени разрешението си за ползване на път в неговата община с аргумент, че пътя бил опасен не само за състезание, но и за нормално преминаващи автомобили. Така. Като това е заключение на експерти от общината, въпреки че комисиите по трасетите по сигурността на АФБ са дали зелена светлина без забележки за тази отсечка. Това как ще го коментирате? Правили ли сте така... Естествено. Пускали ли сте донос? Естествено, как. И не само до тях. Пуснахме и във Видин, къде ли има всякъде. Шумен, Видин. Шума малко. Шумен също, да. Имаме малко предистория на това. Миналата година изглежда нямаше кой да го организира това рали Твърдица, всички бяха отказали. И след като канцелираха рали Сливен, около месец след това от АФБ ни се обадиха за среща и ни помолиха, казвам помолиха, защото те ни помолиха да затоплим отношения, да постанем вече тези глупости, да им помогнем с рали Твърдица, понеже някой да го направи. И ни положение е, че не е ясно горе-долу за какво става въпрос. Имаше някакъв бюджет, който беше горе-долу достатъчен. Решихме да се вземем в името на спорта, нали, да го проведем това мероприятие. Беше голяма грешка, между другото. Той иначе се мина много добре, всичко беше перфектно. Стана така хубаво състезание, без инциденти. Не трябваше да има публика заради COVID-пандемията. Но от момента, в който се съгласихме, първо от АФБ, въпреки че намолиха и знаеха, че няма достатъчно средства за организация, да накараха да им платим таксата за организирано състезание, ние си я платихме. Всичко си платим както трябва. След това се почнаха едни глупости. Защо нямало допълнително линейка на едната отсечка, автомобил за бързо реагиране, извинявайте, която е дълга 14 км, на 11 км трябва да има, които бяха още 2000 лева за нас, тези автомобили са супер скъпи придвижването им, взимат ни по 8-9 лева на километър. След това тръгли комисията почнаха да пускат някакви сигнали, че някакви отсечки нямало да се проведат, защото нямало радиовръзките нямали нямат сигнал. И пак през цялото време техните хора от тяхната комисия назанимаваха с някакви глупости. Само и само да ни разконцентрирате и да се провалим по някакъв начин. Когато минали Твърдица, всичко беше перфектно. Обществото беше доволно, кмета беше доволен, публиката беше оценката доволна, беше добра. Бяха, оценката на наблюдателя, тъжда беше много добра, който беше от АФБ. И те ни казаха за следващата година и ще го организират. И им казахме, що да не. Няма никакъв проблем. И се го пуснахме като състезание, нали? Част от нашия календар, на АСК Скорпион. Обаче около един месец преди началото на тази годишното рали Твърдица, ние знаехме, че всички тези неща, които станаха, няма да се занимаваме с него. Получихме едно писмо от АФБ, в което се казваше, че с организацията се заема АСК Престиж. Като преди това никой не се е обаждал. Да, и не е писал, че го има ли, няма ли да го има, ще се занимавате или няма ли да се занимавате с това състезание. И си знаеме, че ще го провеждаме. Опитахме се пак да проведем някакви телефонни разговори с ръководството на федерацията, безуспешно, и от там нататък нашия ангажимент към Рали Твърдица приключи. Организатор АСК Престиж, заедно с Автомобилна федерация на България, тем са, че съвместно се направиха, както им гледам екипа, който се занимаваше с Рали България, защото той беше и там. И много ме изуми това, което го видяхме, че ние едва ли не сме се обадили на кмета на Нова Загора и сме му казали, няма да правиш спортни мероприятия на територията на твоята община, защото не ни знам. Че ви толкова сериозни влияние ли имате да влияете на кмета? Декларирам, че не е нещо общо. И може да звъня, ако може ви като медия да попитате председателя на федерацията, кое би е довел до тази мисъл, къде има тази информация, че ни по някакъв начин сме саботирали. Защото ние вече сме уведомили този път наистина общинското ръководство на Нова Загора, те ще предприемат нужните мерки.
Защото е замислен и кметът. Да, за клевета. Видим, че разпространява невярна информация. Той не може за това. Може да има човек, който да го е подвел, ама да го каже кое е. Случайни сме и ние. Да, в тази връзка очаквам да му обвинят и за Шумен и за Видин, за всичко, което ни им се случи тази година, а ние да сме виновни, защото сме най-удобни като цяло. Не вървят въобще на нещата на добре аз. Искам сега да кажа нещо на господин Михайлов, понеже ви нямаме връзка с него. Това писмо беше най-голямата глупост, която можеш да направи. Най-голямата. Писмо имаш предвид това, което беше пуснало във Фейсбук. На страница на Футболна федерация на България. Не може да пуснеш нещо супер несъстоятелно и уважливо и да влизаш в някакви такива на обяснителни режими. Той все пак е председател на Футболна федерация. Аз съм сигурен, че това е негово писмо. Може да го е писал. Абсолютно може и да не знае. Аз както цяла вечер твърда, че той не знае много неща, които се случват в тази федерация. И продължавам да се мисля, че и за това не знае. Напълно възможно. Както и не знаеш, че кмета на община Трявна е заплашван. Не знаеш. Ма въпросът е, че имаме документи, които са... Имаме документи, имаме... На среща... За отказ за виза няма такова нещо. Ето, фактура имаме. Да. Имаме документ, издадена виза на клуб, лиценз, клубен. Който е подписан от Калоян Станчев. Посоката, защото иначе наистина автомобилният спорт. Не, днеска смени, утре ще яко е друг, са той трети, пети. И докато не останат само клубовите фантоми, които я направиха тази федерация и тези, които са на тяхна страна. Може да се говорих с Пепи Гьошев. Той каза, че ще иска дългосрочен договор от тях и да мисля да развива Великорица за бъдеще. Ми стана супер смешно. Викам Пепи. Те може да дадете 300 годишен договор, няма никакъв проблем, обаче до година вече като не си интересен и като вече не иска да имат вземане даване с тези, всичко ще свърши. Прави ли впечатление наистина как, откакто дойдоха те, как се опитват да стават все по-големи организатори на състезания? Ведя, за година за време България са взели 100 000 лева. Да, това. Аз се държа да отделя, че 100 000 лева е бюджета на Рали Сливен. Сега те предполагам, че са взели от община Варна. Има ли са спонсори? Трябва ли в една нормална страна федерацията да бъде организатор или по-скоро трябва да бдинат административната част на нещата и за спазване? Естествено, че не трябва да бъде. Естествено, че не трябва да бъде. Всеки знае, че клубовите трябва да организират състезания, не федерацията. Не е изпълнително. То се губи едното от клубовите. Защото в един момент бюджета на федерацията за това състезание, примерно от за година, ако е било 200-300 хиляди лева, може да стигне до 2 милиона. Зависи на кой какво лоби има и с държавните институции. Защото аз, доколкото виждам, те не се стараят да се намират някакви спонсори като нас, ами лежат единствено на държавна подкрепа. Ама те са големите организатори на тези състезания, които имат помощ от държавата. Те на други състезания не са организатори. Така че Камен Михайлов каза пред министъра. Точно. Как каза пред министъра, че Рали Сливен и Рали България били абсолютно едни и същи състезания от един и същи ран. Да, каза го пред министъра. Защо за едното 20 000 лева, които ние получаваме, за другото 100 000. Ма ние за първи път ги получаваме аз. Да, и аз го питах добре, викам, а вие надявам се, не, че са продали вашите средства и той вика, не се съмнява и така всичко съм ви. Защото лобно сме го оправили. Значи аз кореспондирах във връзка с тия 20 000 лева по какъв начин ще може да оправдаем средствата като организатори. Защото Министерството на спорта иска да видя някаква насок. Иска документи, ни пък искаме те да ни платят някои от нашите разходи. И не получах такива. И те ги свиха просто до тези радиовръзки и до това да ми измерва. Това не може, това не може. Аз... И какво излиза от цялата работа, която си говорихме, че за текущата федерация, автомобилна федерация на България, най-ниската стълбичка са пилоти и клубове, втора стълбичка състезания и на най-високата стълбичка на първо място са парите. Да. Основно нашите разговори два месеца, това, което казват кореспонденцията, само за пари. От тяхна страна само за пари беше. Само пари. Срещата с Панчев, която беше края на март месец,
В същото време тогава мисля, че беше и общото събрание. Да. На което пак ще чакат да махат състезанието, да го местват. Единственото нещо, което се говореше, беше само пари. Таксата. И аз му обяснявам, господин Панчев, състезанието ни е след 3 месеца. Ние имаме много са спонсори, но парите ни ще дойдат след 2 месеца и половина, ние ги нямаме в момента. Не може да ходим тогава, не може. Веднага, на секундата. С федерацията същата работа. Всичко веднага. Което означава, че парите са по-важни от спорта. Спорта никой не го гледа, никой не го интересува. Да, важното е да се случва нещо ще... там. Ти виждаш ли на Олимпиадата какво става? Колко медала ще имам? 3-4. Къде сме? Още на самотек от... Да, на самотек от социализма караме още. Виждате ли докъде сме стигнали? До никъде. Да не говорим пък с тази политика за млади пилоти и за то, те направо ги отблъскват. Отблъскват ги. Колко, аз не знам, понеже знаете, че ние сме по-фокусирани в пистовия шампионат, в затворния маршрут, сега ще правя дана. Ама предполагам, че в планинското и в ралито млади пилоти все по-рядко, все повече се вдига възрастовата граница. Какво правят, за да привличат нови... Това ли с високи такси ли ще привличат пилоти с такова отношение, с това, че ако не слушаш, ще бъдеш наритън, се отнят лиценз? Значи, той е формат, който го правим Балканско рали трофи, виждаш, че от година на година участниците се намалят. Ние се опитваме по всякакъв начин да разнообразим състезанието, да привлечем допълнително участници, но не ще им подкрепим. Тази година направихме супер голям експеримент да направим две в едно, да направим дали Сливани, като бъде в чемпионата, по едно и също време да може да провокираме публиката и да съберем повече хора. Това мероприятие се прави с пари, а спонсорите се ги интересува живо, какви са един участник. И сега те подписали договори с спонсори и какво става? Добре, имам, вървим към финал, имам един въпрос, който по принцип във всеки един от подкастите го задавам. Тук ще ми е много интересно, защото вие сте врели и кипели в автомобилния спорт. И сте виждали толкова и забелязали толкова много проблеми в това. Ако имате възможност с една магическа пръчка да решите един единствен проблем от стотиците, да не казвам хиляди, които има любимия ни спорт, то кое ще е проблема, който бихте решили? Предлагам пак да започнем по реда, в който се представите в началото. Аз бих премахнал зависта. То това е не само в спорта нас, това е общо човешка. Е. Бъди по-конкретен, нещо, което можеш наистина да бъде елиминирано, защото това е завистта някак да бъде... Е, защо? Ако я махне наш колко предмети, ще не се реши. Добре, казах магическа пръчка, ама не чак толкова силна магическа пръчка. Фиксирай се в нещо наистина, което си забелязва като проблем. Без значение... АФБ. Аз да кажа моето мнение. Двойни стандарти, докато имам, никога няма да бъдем напред. И докато не тръгнем в една посока, както беше целта на нашата първа среща с АФБ, по която бяхме поканени, няма да бъдем напред. Това е от мен. Мен вече за всички стана ясно, че нов бардак със стария не може да направим. Тъй, че просто трябва да се намерим изглежда нови. Нови лица. Имплементирани. Точно. Вие нещо да маркирате като... Да оставят организаторите да си вършим работата, да ни занимават с глупости. Ние да пишем 3 месеца писма и документи и да не можем да си вършим нашата работа. Това е много интересно, защо не се гледа човек какво нещо е свършил през годините и какво може да яща за този спорт. Карен Михайлов и напознава. Защото не мислят за спорта. Как ли да поне да попитам, ти създателите на тая федерация, клубовете, които са действащи клубове ли са, имате участници, сигурен. Защото аз не съм запознат. Правя труда да ги поручвам, но имам една екселска таблица, в която така ми прави взаимовръзки между от 7-те клуба 5 са намирал през публични, такова, през Фейсбук. Общи приятели съм намирал взаимовръзки, като почнеш
Първото, което е Кая Михайлов е председател на АСК Автотранс, което според мен е конфликт на интерес. Другият клуб е свързан с Георги Петров, с вашия съградски Веселин Кабаджов. Това според мен е също конфликт на интерес. Защо е позволено по такъв начин клубове без нито един активен състезател и без нито един ден история да си основат? Еми, защото СБА им е делегирала права. Аз се казах, докато има за едните може, за другите не може. А в същото време клубове като вашия, като Шипка Дамастена, като много други такива, които бяха или в момента са с набито канче, с извинения към колегите, ама си е така, са оставени дори извън регистъра на Министерството на спорта. Фигурират само в някакви си платежни там и това е. Моя отговор да ти го кажа. Аз съм на мнение, че място в автомобилния спорт няма себе. Ако мога, ще ги махна веднага, защото те с това даване на лицензи, вземани, подарявани и това, направиха кашата и продължават да правят кашата. Както ви казах, и министър беше много изненадан, че е такава ситуацията и това е откъдето започна всичко и продължава. Разковнищо и продължава по това. Там са някакви интереси на международно ниво, с кашата в България да замажем другите неща. Няма място в автомобилния спорт себе. Нека да си гледат Съюза на българските автомобилисти, там каквото имат и базите, нека който може да си прави спорта. Но не те да са тези, които ще определят кой и как. Добре, много ви благодаря, момчета. Ще следим темата, няма да оставим нещата така. Поне това, което зависи от нас, мисля, че имаме доста голяма аудитория във Facebook, която нас следи. Така че, ако можем с това да сме полезни, да даваме по-голяма светлина върху проблемите на спорта. Благодарим ви, абонирайте се за канала ни в YouTube, последвайте АСК Скорпион и до нови срещи. Чао! Чао! Благодарим ви!